И какво става, хора? Аз съм Фрейдон черта ВГ и днес ще играя Бравхала с Диана. Той преди беше от новите, ма сега не. Има два героя. Кор и Джала и Кор, да. Мен не ме кефят, за мен не са силни. Да. Само да ви кажа, хубаво е да спамите на човека, така го нервите. Ето. Ма не винаги се прави. Хоп. Айде да дръпнем. И също е много добре да си хвърляте оръжията срещу противника. Ето. Беше малко лесно. Маля, аз съм на жълто. Не. Хоп. Не. Бам. Бам. Не. Ей, тя се научила да шифтака. Не, майко. Добре, кой най-добър? Yes! В точния момент. Накрая 3 на 0. Не, ще е май на 2 на 0. Дисконектна са. Сега ще се видя срещу слабата ботка. Много лесна победа. Благодаря, че ме издигна. Я да видя колко минути е клипчето. Дай ще направя още една игра. Да видим дали ще победя или ще загубя. И да се пробва. Също така седи. Някои хора са силни на сняма, само някой. Да видим дали ще е слабо. Yes. Хоп. Не. Ах ти. Не, гадна е. Мале, аз направо не успях да я докосна. Така. Това беше малко я. Не. Фак. Добре, тази горе долу. Ате. Падай! Yes! Не! За малко. Yes! Така. Трябва да взема оръжието. Не, гадост. Не. Добре, Казди е много гадна. Не, майко. Фак. Падай. Не. Майко. Дум.
Да видим кой ще победи. Това май ще е последната игра или предпоследната, не знам. Ще си помисля. Не. Бам! Yes! Майко, за малко беше. Я да видим. Еми хора, това беше всичко от мен. Дано ви е харесал клипа, абонирайте се. Това беше.